Здравейте, аз съм Енис Тодоров. Надявам се с миналия урок да съм помогнал. И ако сте научили триковете от него, днес е време да ви покажа малко по-сложни трикове. Днес ще ви науча как да направите кросовър и тузани around the world. Първо ще ви покажа кросовър, защото е по-лесен и е малка част от тузани around the world. Това е кросовър. Трябва да си изправите левия крак, да стегнете десния и ходилото да е към вас, защото ако е отпуснато и е напред, топката ще отиде напред и това е често допускана грешка. След като сте научили Around the World и Crossover, е време да започнете с тузани Around the World. За него трябва да можете комбинацията от Around the World и Crossover, за да го научите по-лесно. Научили комбинацията от Around the World и Crossover, е време да започнете с тузани Around the World. За този трик е хубаво, когато правите Around the World, последния момент да отскочите и както при кросовър да си стегнете крака и да изправите слабия крак. Също така, често допусканите грешки са, че скачате твърде рано и топката отива настрани. Не трябва да става така, това е често допускана грешка. Скачате твърде рано. Просто стегнете крака, както при кросовър, и изкочете малко по-късно. Топката ще отиде нагоре и вие ще я продължите. Надявам се туториалът да ви е харесал и да съм помогнал. Очаквайте още туториали от мене всяка събота или всяка неделя. Чао, чао!